Здравейте! Представяме машинка, която се грижи за охлаждането на тази машина. Шпигел 2,2 кВт. Имаме същата и за лазер CO, който там е много критично температурата, ако се повиши. Това е временен съд, за да ви покажа как работи. Контролер, който управлява помпата. Помпата е много добра. 8 литра на час, 80 градуса, захранва се през 12 волта. Така. Ресет бутона е при първоначално стартиране и обезвъздушаване на системата. Тя ще ви изключи няколко пъти и заради това да се включи. И като беззвучи няма проблем. Захранваш кабел. Това е изхода за захранване на помпата. Понеже моята помпа е друг вид, не е тази, е от потопяемите. Това е изход за сигнализация към контролера на машинката ми. При получаване на аларма тя изключва. Така. Следи за температурата 45 градуса, 55 и 65. При 45 се подава звуков сигнал на интервали. При 55 се подава два пъти звуков сигнал, пак на интервали. При 65 изключва помпата, продължава да показва, че температурата е надвишена и че помпата е изключена и подаде сигнал, като сензора няма да работи. В случая ще намалим дебита, да ви покажа как работи. При намаляне на дебита така. Помпата показва, че има проблем. Или прекъснат, или сгънат маркуч, или филтър, или теч от системата. Показва, че дебита не е добър. Така, дига се, ако е било за кратко сгънат, и тя прекъсва. Всичко се продължава да се работи както трябва. Ако за момента е бил прегънат маркуча. Но ако наистина има някакъв проблем по-голям, тя усеща, че няма достатъчно дизелет, въпреки че работим с по-ниско налягане. Тук отчети, сигнализира, всичко е наред. И тя продължава да работи, обаче за нея дебита не е добър. И ако продължава така, в един момент ще изключи. Намаляме дебита. И тя сега сигнализира, че няма достатъчна циркулация, за да охлади машината. Съответно, ще включи алармен изход и ще изключи помпата да работи. Ще сигнализира на CNC машината, че има проблем. Виждаме, че сензора не отчита нищо. Помпата изключи, контролера, вода няма. Ще рестартираме системата. Ще вдигнем дебита, за да не изключва. Така е напълно нормално работеща машина. Това е втората ми машина и се заслужава да се лиша от нея. При положение, че това е много по-скъпо. Както и лазарната тръба. Ами за сега това е от мене. Пишете предложения, коментари. Това е. Виждаме.